Ако все още не се справяте с ролерите от Wavy, това видео е за вас. Не ги навивайте по този начин. В такъв случай ролера ще се позиционира тук и няма да ми бъде удобно да спа на тази ми страна. Задължително срещваме предварително, за да не се появяват някакви чупки и гънки. Хващаме косата в сноп и започваме да въртим в средата на ролера. Добавяме бретон, ако имаме такъв. Има момичета, които пробват на влажна коса. Според мен, ако сте начинаещ, пробвайте първо на суха коса. Стигаме до тук, залепяме. То е много важно да не го усещаме съвсем стегнато, тук да ни опъва, да ни боли скалпа. Тук супер важно е ролера да бъде под кичура. Вдигаме колкото се може по-нагоре. Това е единственият начин ролера да се позиционира максимално близо до върха на главата. Съответно сега ще ми бъде удобно да спа от тази страна назад и от другата страна съответно. Не ги навивайте по този начин. В такъв случай ролера ще се позиционира тук и няма да ми бъде удобно да спа на тази ми страна. Ще легна директно върху ролера. Не ги навивайте и отдолу нагоре, защото ще се получи абсолютно същия ефект, освен ако не ги ползвате през деня. Вдигате максимално нагоре кичура и когато стигнете до върха на главата, закопчавате. Следете дали ви е удобно. В крайна сметка така ще бъдете 8 часа по време на сън. Ако имате въпроси, пишете.